11 ученика заеха мениджърски позиции в рудника край Челопеч по време на инициативата «Мениджър за един ден». Младежите поеха управлението на рододобивната компания, запознаха се с реалната работна среда и участваха в забавни игри. Учениците бяха посрещнати от екипите на отдел «Човешки ресурси и администрация» и «Връзки с обществеността», за да се запознаят с основните дейности на дружествата и преминаха начален инструктор по безопасност. Изненада за всички в залата беше играта «Познай кой е моят мениджър». Играта предизвика много смях и настроение, разчупи ледовете и притеснението у младите хора. Младежите заеха позиции като мениджър проучвателни дейности Челопеч, мениджър човешки ресурси и администрация, директор производство, главен инженер рудник, директор споделени IT услуги и други. Учениците се запознаха с дейностите на отделите, които менажират, включиха се в работни срещи и получиха индивидуални задачи за изпълнение. В края на работния ден всички се събраха в конферентната зала. Николай Симонски, оперативен директор, благодари на учениците за тяхното участие и им пожела да бъдат здрави и уверени, да вярват в себе си и смело да преследват мечтите си. Младежите получиха грамота за участие в инициативата, както и подаръци за спомен от компанията.